Здравейте хора, аз съм Абрат, изах сме с едни много яки пичуи, които... Всички да скочат за Джоан. Така. Защо Скачай! Така. Добре. Аре, представай всички да се представят. Първият е Терминатора. Аре, отива да се представяш. Опа. Аре, бе! Терминатор, влизай в кръга. Не бе, влизай тук, бе. Не, бе, бе. Много сме умни хора, но. Да. Аз съм Farman BG. Здрасти. Аз съм Терминатор. Браво. Следващия е Бай... някакъв си, не го знам. Аре. Аз съм Байнай Тиер. Чао. Сега е... Светило. Yes, Wolf. Благодаря. Аз съм Деда Салафи и обичам да стреля, това е. Браво. Села, бе. Йорчо, аре. Аз съм мистер Банана и обичам банани. Не сме отдали с това. Не бе, каубоя. Видите, аз съм видяла какво и правя видеа само за пари, хайде. Трима. Аз съм Джоан Прото и съм момче. Фейк! Аз съм основателя на този хипер год сервер. Шегувам се, аз съм Сиримен БГ. Айде, почваме. Няма повод клип по този. Сега всички да се наредят тук. Ръчка, читнете ръчка. Не бе, елате се тук, всички, ей тук да се наредят. Всички снимаме, нали? Не бе, по-назад. Назад, ето тук при мене. Всички снимаме, нали? Да, при мене. Аз съм пръв. Кармен! Айде, първи. Каубой, мах се! Първи е... някакъв си, аре, отивай. Добре, аз не съм. Ама, тук би трябва да има друг. Ето го бутона, бе. Тук е бутона. Отзад, къде е Айде, аз бутона? съм пръв. Син. Син съм, аре. Сега е каубоя. Червен. Сега съм аз. Трябва да си. Аз съм Син. О, аз съм червен. Терминатор е червен. Ай, Кой съм друг е червен? Фак. Чакай, тихо да ви чуя. Тихо. Ела съм чупил. Червен. Къде е Ред? Ред, ето Ред. Ти си. Аре, кой сега? Кой не е взимал? Аз съм. Да. Вземи. Червен. И за мен остави. Джоан е Син. Абе, човек си, бе! Джоан е Син. Аре. Айде. Айде, Илане. Там е синят с червения, айде. Които са сините да дойдат тука. Не сме 4 на 4, нали? Да. Четем. Ето. Хайде. Мой Терминатор и... Shot. Хора, сега има право да са така. Не има. Добре, аре да почваме да оценяваме, какво ще кажете? Аз си взема блок. Сега някой трябва да избере да вземе някой друг от неговия отбор. Абе, почваме да оценяваме. Сега, сега, чакайте, стойте. Сега, Синият бордо ме следва. Окей. Къде червения? Аз вече нямам храна. Червения е към босията. Добре, очевидно... Добре, аз... Някой ще даде ли храна като за старт? не. Аз след малко... Ще търси храна, много професионално. Аз нямам храна. Аз след малко всъщност ще подключа клипа, тъй че ще бъде изненада, вие се развивайте. Абе, вие снимате ли? Да. Аз малко спирам. Ай сега, Не се беги, бе. червения отбор да такове, да се дадем скайповете и да затворим, да говорим само ние. Айде. Не. Чакайте, в момента снимам и когато... И ако някой са... Къде? Не. Обървам, че от тях си излизат пръчки, бе. Зайче. Добре, сега
Добре, сега всички да паузират клипа и да се върнат след Не, малко. тихо. Сега всички от червения от отбор да си паузират клипа и да излязат от дискусията. Аз няма да паузирам, аз спирам. Аз съм си го паузирала. Ай, сега хора. Хубаво, Аз още снимам. Червен, да напише червен в дискусията, който е червен. Чакай. Така, излезте от дискусията и на Ето, аз съм ето написах. Всеки, който е в дискусията, да напише червен. Ето, аз написах. Аз съм написах червен. О, Чакай да Аз просто ще спях и ще почне да пада като целява. Сега, кои други са червени? Кой други е червен? Чакай. Айде, пишете. Други сега всички, които са червени, да напуснат дискусията и да ни затворят, защото аз съм без това в Чакай, момента. добавям ги. И последния червен, кой е? Другите червени кои са? Джоане, а ти няма ли да дойдеш при нас да оцеляваме? Къде е другия червен? Драй има още червен. Не бе, ние тук ще сме един до друг. Не бе, аз мисля да се... Червени хора. Не сме само трима, нали? Не бе, няма да копираме чак така пакта, спокойно, няма. Не бе, ние сега ще се отдалечаваме един от друг и ако се намираме с някой от другите, го убиваме и му връщаме после нещата. Ама не сме само трима червените, нали? Не сме само трима. Ами аз виждам трима сини в момента само. И аз така, аз виждам сега трима червени. Всички, които са... Добре, това Бими ми прие. Да. Дори Йочак Уи. Е така, как не беше. Не бе, вижте, нали ние сме сините, аз съм основател и аз съм син, така че всички червени да напуснат дискусията и да затворят. Кристиянта ми прием поканата. Приел съм на Томи. Добре, аре. Да, аз съм приела на Томи. То къде е Кулбой? Къде е Кулбой? Кой? И виждате, дами и господа, така Добре, професионална стига. стракска мишка, сигурно чувате. Добре, сега сме тук четирима, нали? Ще ме мързи да отворя скайпа. И мене. Не, просто аз ако го отворя ще Толкова сме, да, спре четирима клипа. Да. 4 му. Аз вече събирам храна за вас, не знам. Аз събирам сидове за... Сега всеки живее сам ли какво? Да, и ако намерите някой от другият отбор, го убивате и после му Ванка, връщате ако искаш нещата. в една къща. Може и да живеем аз и Васко, примерно. Може ли? Аз и... Окей, архо. Можеш. Да сейваш ли? Дек си. Къде си, бе? Пацавро. Тук убиваме ни крави. Къде, бе? Аз съм на друга страна на езерото. Стигата, бе. Не, на друга Окей. страна на езерото. Ачивменти, човек. Къде бе? Какво е езеро, бе? Аз виждам река. Добре да е също река. Те, бе? Аз тук трябва малко да покупая. Аз виждам някакви крави, ама не са ми заредили чънковете. Именно, Абе, аз съм тук ето, при едни ето. крави. Ето ме, виж Да, ме, бе, виж ме. видях. Лапква. Ти си имаш ли Optifine, или? Ела да се закупаваме тук за първата нощ. Окей, хара. Идем. Само ние не сме в дискусията. Ами, Абе, кой е в дискусията? Ние тримата, майче. И Ага. Я, Йорчо, що лепна, бе? Ами да, той нарика, че си лягал. Ага. Той от който отбор е? Венил. Червените. Да, Васе, ти нямаше кирка, бе? сме, бе. Я ми дай Вас ти нямаше- две Също ще направя кирка, ако искаш ли. Две кала просто, бе. Ти една кирка. Също, окей. Мислех си, че най-пробутаната ще ми дадеш. Ами тук съм бе, Иване. Ама ти тук ли си, бе? Да. Ама ще не говориш. Де съм? Добре, само трябва да ви науча после имената, че малко не ги знам. Аз съм Не, срещал. на тебе Васко ти знам името и на теб. На мен всеки Иване. ми знае името.
Не. След дай да направим печка, че... Да се стоплим. Така аз тук се осветих. Аз сега ще направя печка да се... Ето тук. Аз слизам за Ирон, както го наричат нубовите. Ирон. Маля, не съм играл Аз не знам, що се направи две кирки. 50 години. О, фак, нямаме кол, човек, нищо не виждам. Ти в момента снимаш ли Васка? Окей. Да, знам, че трябва няма да какво. снимаш поне един клип на седмица. What? Един клип на седмица. Аз през ден ще... Васко, елай си вземи пържок. Мале, както виждате, моят професионален компютър ми върви с 10-11 FPS отгоре. Аз ще продължа това, ти си вземи пържолки. Така. Тебе ще Аз имам гама, те така че не ме направя трябва. пържолки. Абе, Ще какви са да тези сад, чатските? Как да си махна чат? О, Iron, yes! Окей. Как си махна чата? Чат settings. След 40 минути спира сервера, без, защото е срок. Много ми е тъжно, че генератор Фокс е от другият отбор. Ми погасвам звънката. Кой е този генератор? Неговия сенпай. Ванка, не трябваше да слагаме всичко то дърво, човек. Искам да направя чаркол. Професионално махане на крафтинг с кирка. Но и 10 хора сервера. То аз клипа още не е качен от един ден и вече се намери. Мале, крипър, всичко не гони. Аз усещам много хейт. Аз усещам малко. Не. Абе, тебе, ти си свикнал. Менги са. Свикнал си да ти хейт. Не. Аз нямам почти никакви хейтове. Вече имам 10 000 гледания и много се радвам. Ама играта се засривам. Мамо, паяк! Не, морате, умирай, паяч. Паяк. Но ти не си ли се закопал, бе? Не. О, бата, аз съм в мината. Аз правя чаркол ес. О, Васе, кол. Намерих кол, Васе. Да не правя чаркол. Като цяло не. Всъщност ми свърши кирката и ще купая свободен кирка. Сега. Така аз изпех пържорите, янки. Ще събера още малко и сутринта да се махам по-далеч. Крипър гръмна! Ай ти! Ти колко пържоли имаш, бе? Имам 8, ама... Нямам паметан някъде. Що нямам кирка, бе? Тоест брадва. Направи Да си. обера от статата. Аз тук сега ще си направя един железен меч. И една желязна кирка. Ванка, идвам с торчове. На мен не ми трябва торчове, аз имам гама. Чойте. Гама. Аз, нали, се преинсталирах компа и нямам гама. И ме мързи да я сложа. Ако мога да ти покажа. Аз знам, ама ме мързи. Ясно. И за тук си направя неща. Бара, сигурно гласа ми звучи като някакъв бебешорски на 10 години.
Не знам, защо така се чува Възможно. в клиповете. Сигурно, защото микрофона ми е най-добрия. Аз тук пускам това да Аз си... обичам нов микрофон. И аз също си поръчам един нов, между другото, от Техномаркет имах. Голямо Да, качване. аз от Техномаркет най-хубавия. Той е там за 16 кинта ли? Да, точно. О, и аз си го харесах. Да, бе, И ми изглежда много готин. стига. от него и си го купя. Продуктово... Ти с Само него да питам, още ли е вечер? Ало да питам, още ли е вечер? Не знам аз. Да, още е вечер, но почвах сега да такова. Абе, аз събрах доста айран все пак. Ние имаме 20. Ванка, аз правя още Аз имам по-малко. Аз че имам- по-бързо да става, че тук... Да, бе, да, смей отвей. Чакай, чувам много паяци. Много. О, фък. Вие почнете ли да изправите къща или не? Не, аз сега копам и сега ще излизам. Аз вече имам един стак. Взели пържолите ти, бе? Аз взех една пържолка. Аз не даже за какво си направих меч, като се замисля, то мрадва ми трябва повече в 1.10. Да, и 1.9. О боже, аз си направих меч. GG. И аз си направих и двете. За какво? Аре, бе. Окей, почва вече да става такова. Аре, изгрява слънцето. Излезе. Васе, аз викам ние да се закопаваме за още един ден, смисъл. Да, ще свършим Ре- клипа за- след малко, то ще е малко по-кратък, че нямам време. Ти не ми трябваш. И също О, Джоане, например, казах, че не ми трябваш. О, чак, пещера слава. О, манго, ема тя. И само кол в тази пещера, брат. окей, вече е ден, аз се махам от тук. А, Аз нямам никаква храна. аз имам много. Мака, аз ще не чакам. направя врата и ще хода малко на... такова. Навънка за храна, още че имам 4. Да, ти ходи за храна, Добре, аз това е тук се лойката, опомнят. като направиш врата, са го направили да ти дават 3 врати. За какво са ти 3 врати? О, фак. Не знам. Това не взима. Аре, бе, една врата не мога. О, добре, да повече става от- като хората. Айде, още един. Те сигурно вече си лягат. Ало, ама, Джоане, нали всички си не сме тука? Аз Да. Джоане, ти знаеш ли командата да ти показват, нали като да се щаб, да ти показват сърцата на играчите? Логин. Да. Аз мога да ти кажа командата. Не ми трябва. Защото така е по-яко, според мен. Аз няма да си правя къщата такава. Вас се спомняш ли си в това на сервера там на Ангел? Това Кост- каква къща бях направил? Там, не си ли спомняш, когато те заведе от там до на вратата? Автоматично. Сега ще направя същото в този сервер. Късмет с пистолет.
Докато намериш слаймове. По-добре време си го. Но то всъщност това, такава автоматична врата е много лесна да се направи. Такава, ти си направил такава скрита или... 3 по 3. Да. И без да се виждат пистините. Брат, тук шафтвам на 11 лева, нищо интересно. Но сега ми дай и ние да се бегаме, ако искаш. Окей. Събрахме тук малко айрон, колкото ще направим. Нали се сещате, че на спауна има слайм байон? Да. Еми окей. Аз взимам печките и това. И крафтингът ти вземи честа и нещата в него. Да. О, на просто чест. Вече големите неща. Така, сега и тук сега ще се настаня за малко. А сега ти имаш ли някаква храна? Имаш ли някаква храна? Братците не бяха ли слепи през Данила? Що ме напада? Крава! Ела тука! На мезета! Не, сега набивай крави. Ако си някъде тук да заживееме... Да факт, това как прозвуча. Добре, аз тук ще се направя една мина, където ще живея някъде там. И на гърба... А ти снимаш ли, бе? О, Босе, коне! Един кон, по-за мене. Това си за мен. Абе, чакайте, а ти снимаш ли това синя? Не бе, Босе, не го бива! Няма. Чакайте. Да, Ти снимаш ли? мисля, че... Не бе, не ти, синя. Другия син, я си кажи името. Аз? С това убиване Не. на крава мисля да приключа този епизод. Мерси, че гледахте. Сигурно ще бъде много хейтвано, защото първо гласа ми, второ моите страхотни умения. ФПС-то ми не забравяйте, най-доброто на света. Кажете чао. Аз също и за детинското начало на клипа. Кажете чао. Бай. Айде, чао. Чао. Чао.